Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. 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 Тренера яде през цялата тренировка. Румънска тяга. Притеснява, действаме на емоциите, изяде кафтенцето и вече нямам причина да се боря. Това упражнение, което правих при малко, беше румънска тяга. Римска? Римска и румънска. Общо между двете. Така се казва, това е името. Румънска тяга. Просто английския вариант е Румения. Румънец. Почнахме с румънската тяга, така че мислимо. Добавките, хранителните добавки са добавки към храната. Съответно, първо трябва да почнеш да спазваш някакви диети и малко да се ограничаваш, тогава мога да мислиш за добавки. Ние, както винаги, правим обратното. Първо скачаме добавките, без да сме на диета, ядем Макдоналдс. Много го обичам. Току-що ми махна една тежест, уж да било по-леко, но то става по-тежко на товарът. Всеки се получава различно, при някой леква, при него натежава. Моля да слезеш надолу, за да можеш да ми кажеш на тази съразмерна баница къде е късмета. Вече станаха 3 седмици как тренираме с румънеца. Аз би казал, че той е доста сериозен отговорен, както в тренировката, така и в храненето. Много приятно ми е изненада с това. Седнахме в началото, направихме стратегически план за хранене, за тренировки, който той следва много стриктно. Резултатите вече почнаха да се виждат. Свалиме така визуално около 4-5 кг, а на кантара са 2-3. Според мен това е така, защото е махал повече мазнини и също време е натрупал някои други мускули. Почват сериозните тренировки. Но все пак се превъзбуди. Знаех, че дойде камерата и има чака нищо добро. Приключихме тренировката. Време е да се наредим до едни от най-големите културисти в България, професионалисти, нали? Сега аз не мога да се сравнявам с някакъв непрофесионалист. На бара сме, дай по една бира.